He's the red bitch as a crazy monkey took us many STSBG. Голби, не месеше изграем на една компетитивка. Ще я заснем цялата и ще я кача цялата. Едно ли са усилен? И аз ги ръшвам като първият пич. Давай, давай, давай. И ще ме ръшнат като първия пич. И они се чекали с блокчето. Фахи, че няма да и добре. Ааа, що да не? Зарежи. Ааа, бом, биче. Има някой друг. Ти дали не да прибиха? Много. Какъв лонг ме, бе, дай шорт. Гол шорт. Гол шорт. Ауе. Коса бута ти? Абе, какъв е проблема, бе? Оп, не, един тук е, един тук. Колко пинг има маса, бе? Абе, колко пинг има? Абе, и колко пинг има? Стопинг, майко. Абе, абе, остава тук, абе. Оправете си играта! Оставай! Оправете си! Оставай! Заби сървъра, брат! Е, помощ! А, не. А, да, заби. Всички имат по 200 пинг. Аз съм дай малко. И. И никой не играе, брат. А, аз не се оправя. И времето си тече! Аз за кого някой? За кого някой? За коли някой? Направи ги. Аз продължавам да имам толкова пинг. Убих го, убих го! Аз ще имам деплант на бомбата. А, аз се движа каза. Много интересно. What? А, ето. Оправя се. Оправя се. Да. И аз убих един ед като лакахме. Браво. Окей. Аз. Абе, бягайте от тука. Абе, играйме за време, за време, за време, за време, за време, за време. Ела, че вас пукаме, бе. Заповядайте. Ето, на малко. Казах. Аре, чао. Аз си отивам. Няма, ще ви дефюз от мен. Няма. Няма време. Плок. На едно. На едно! На едно хубаво. Станах на едно. Взехме ги екото. Взехме ги. Аз не бях еко. Аз имам много пари, бе. И аз. Спам толкова. Защото спечелихме го живи. Аз е за всичко, че. Гол шорт. Окей, лонг. Лонг. Ааа, някой тук му обърнаха... Можеш ли чеват на... Да. Някой тук... Лонг е чисто, лонг е чисто. Не се знае. Лонг е склиер. А, така. Ух, тук има. Майко, майко. Ох. О, някой тук, да, ти беше прав. Плант, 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 плант. Ох, им... Смоквам си ти. Яс. Опа, един лонг, един лонг. Това е шорт, мехлин. Имаш и един лонг. Тайдет му спих каска. Е, тома. Малко е. С пистолет. Добре. Не, шорт, двама. Добре. Нямат време. Найс. Не се озрахме толкова. Да. О, аз съм турско е така. Не взимай. Керим ви играта. Going long again. Окей. Не, дай шорт, дай шорт, дай шорт. Хубавар, дай. Абе, лонг, лонг. Връшвайте, аз съм с... Аз съм с бомбата. Найс, флаш. Clear.
Може What би. the fuck? Аре. Ма не е клиър. Почти е клиър. На сайте ма. Виждам, виждам. То, видя ли как минава, бе, гад си. Да. Яре... Тагираш ли ма? Желаете ли? Аз срашнах, даже би избава. Чачи. Те ме смачкаха, аз съм на един му набих 60. What the fuck me? Тук... Ние сме с бот. Знам бе. Но не излезе. Аз имам пред визон. Давай. Аз имам кинчер. Можеш да ти купа. Можеш. Go short. Please hold. Хайде бизон, веднъж по препе бизон. Това има някой дето си, сигурно как да мина. Мам. Да, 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 да. Няма никой. А. На сайт има двама. Аз съм бачи добре. Направихме ги. Бламо, бламо. Кога бомбата? Оле, печи. Идва, кстати, идва. Найс. Добре. Като спът справим добре. I watch mid. Аз гледам лонг. Опа, опа, лонг, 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 лонг идет. Късно. Добре. Мини. Аз почвам мид. Watch, watch. Гледам. Аре, сходим, а. А, игл. Не, не, стой, стой, стой. Няма време, одиш, одиш, одиш. На уръжа, защото тук си връзвай скидам някой. И сега го гляжу. Нашата база е на бих. Ако беше дешуза, така ще след досам. Аре, на бето. Добре. Гоби. Ти им каза. Ей, окей, ей. Окей, ей. Би. О, вяда, тръгай, тръгай, ни двамата ще ги засем, да. Добре. Ами ние... Ма тръгнахме всичките така. Не ги ръшвайте. Добре. Аз се взимах. Чакай, флашка, флашка, флашка. Добре. Е така, дабъл, ръшвайте, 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 ръшвайте. Давай, стой. Изнесете ги. О, го направихме. Къде бе? Ми, на Windows май. Опа! Ааа! Ротейт, ротейт, ротейт. Ей, окей, ей. Аз на това съм унабил 80. Но он не може да го довърши. Няма нищо. Ох, да взема ли тази ВП? Не. Go long, long. Go long. Не е ли по-добре шорт? Не. На лонгът забелязваш, че ги изнася ми, бро. Така че... Няма никой отдолу, сигурно си на планта. Охо-хо, да-да. Знам къде се намирам. Yes. Нямало никой то. Добре. Вече няма никой. А. Кой ма стрелял? Има някой. Не го видях. Ей! Сич, сич, сич. Добре, бе. Това ма ще... Не го ли виждате? Аз ви казах, че е сич. Аз го убих. Призради. Из нас ти гяре. Ани, да, съм ми умрял. Това май знаеш къде се намира. Голто плян. Найс! Даже един шорт. Добре. Аре шорт. Го шорт. Нямаш.
Някой прехвърли бомбичка. Аз съм, аз съм. Добре, давай, чорт, чорт. Го, чорт, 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 чорт. Ръшкайте, ви, че аз съм с бомбичка. Ахахахаха. Охо, на мица. Дер мит, мит. Ох, да, да. Не го ли виждате? А, та бомба. Това е по-добре, сега. Добре, оставим само камата. Знам. Един мидъл на малко. Аз че ама. О, всички са на мидъл, всички са на мидъл, всички. Учият, учият тунел. Бързо учи на тук, учи, бързо, бързо, всички са на тунел. Няма ли фърля? Давай, давай, пълз, пълз. Всички учидоха на бето, човек. Ей. Така. Аз съм на малко. Ако, ако ги изнеса. Сгълива. На малко ли? И на малко съм на 60. Да, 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 да. Е, да, че ще спомням планката за пари. Но поне си помнах. Аз вече имам вата. Ще си помнати. Тя се редуват. Добре, добре, горе-долу се справяме сега. Не можем да кажем, че не се справяме. Не се справяме сега, честно. Е, какво? Испаньон. Отървам да. Ола, кака. Го шорт, шорт. Два, два бе, само ти му къмто думите в кузи. Аре, лонг, лонг, лонг. Да, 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 да. Не бутай се. Ох, майко. И на това му обърнаха. От тук на скъс. Сказаха на. Аре де? Аре. Взимайте бомби, чуй да. Аз викам да ходим, а? Има един тук, чакай. Аз видях. О, на шорта има. На шорта има един. Давай си. Риба, риба. Има един. Сете. Сете. Пити има един. А what? What the fuck? Правиш. Добре. Тради на бето май. What the fuck? Там има един, е там има един. What? Той се. Тамка, тамка, тамка. Тупит. Го го вземи направо. Ето тук. Два ще го вземи обаче. Ооо. Good job. Good job. Ще же май пари. Кой иска бомбича? Гоби. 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 Би! Абе, тръгай на бед. Камолон! Бамо си идваш. Абе, дай да им покажем какво значи. На флашка. За теб съм, да. Давай, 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 давай. Ох. О. Чакай. Гледай прозорец, аз гледам такова страни. Добре. У прозорец има един. Гледам кар. Имаш един кар, ама. Добре. Разорят се, майче още има един. Няма го. Абе, ние ги изнесохме, бе. Ами, като им казахме едно на бито... Аз тоя го видях, май. Не калера, не калера. Къде го то? Нова на... На земля, тия. Ох. А разявам ли го, тия ли? Ох. Замахме го. Моля, може да не се стане. Я не си. Също като моето. Добре, бе, пич. Лонга очерна. Не, дайте на шорт. Go short, go short. Speak in English, please. Go long, please. Go long. Обиял, а и ми трампе. They are gonna be in A, okay? In A. Не, няма А, има един. Аре де? Чакай де.
Аре, убей го, е! Къде го това, а? Ама, га! Тук ще го скъл. Че те има един? Бием го. Аз ще го ръшна. Още един, още един. Сори, гайс. Аз събирам за МВП. Може ще ги взема, ама. Голби. Голби. Плиз. Мерда. Не хайде лата ли моли. Рожка е чер... Я хайде факин бол. Ай, флаш. Това му цели се смога. Фърла Моген. Това фърла Моген. Това му зали. Ротейт. What? Как баш ще изгалива, бе? Не се. Взем си. Взем си. Аха. Айде. Аз си ги само нещо базен към. Окей, лонг. Speak in English. Ще ме трябва да Окей, един умрял. Айде, решвай. Аз чакам, така чакам. Лонг is clear. Убих двама, това ми пе много помага. One on all sides. Но убих го като нонси. Човече на фланците. Убиха го! Аре бе! А ще с бомба. Серия на 5, абе. Тя като гледа лонга, аз гледам всеки. Аз съм умрял. Кажи им го, лонг. Оу, браво. Браво. Молитва. Мога лонг, окей. Темпри лонг, тио, лонг намо. Я. Айде бек. Голби, плиз. All. Go long. Няма, че не бето. Няма само лонг да ходим. Аки я е ло кое да дам лагана. На флашка. Давай, яс. Давай, два. Аз първам. Аз нямам флашка. Ох, майко. Още няма ни флашка. Тук се. Не ми трябва пет пост. Не ми трябва. One. Two guys lower going to base. Да. Нямаш. Нямам пари със сам. LLGF. Está campeando el cabrón. Аз кой каброн? Правильно. Куза? AWP, que bien. Go long. I would be in base and there I will go long, okay. Are long, huh? Are long, that's not spending on the moon. Yeah. I have a paper with a bomb to catch it. Alright, check it. Mr. Kitter. Good. Is bomb to go be her, bro. Put him on the bomb to. Are you up to Chisco? Ani, Keta, I'm a novel. Chisco, ще има цвете човек. Ще има цвете човек. Ще има цвете човек. Аре, аз изчистих отбората. Еми, аз учидох да взема бомбата, че оня с бомбата го убиха, брат. Уби го оня аз на плантвам. Ще направя ейс, човек. Е, за малко направя ейс. Цвете едва. На малко и да знаеш, на 10. На 10. Не, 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 не,
Sí, sí, raca. Llamo a Google My Friends. No perdemos por este, por la que vale. Los días no me pichan. Vale, le prej, le prej, tylko 4 człowieka bije. Dobra, dobra. Ja zgubię. Stanach i ten cel na dys. Może się go dłubię. Ale poczuję. I smis bot. Please, speak in English, please. I don't understand you. French. And take the bomb, we will, okay? Yes, I'm going to go to the 14th floor. No, no. I'm going to go to the Betus. Okay. They are big. I'm going to go to the 14th floor. Da. Pensaba que los terroristas éramos nosotros aún y se me ha ido la olla. Ahí está. Ok, ok. Se ha hecho trabajo la bitch, Rick. We'll go be, ok? What the fuck, man? Me. Mira. Besa. No, no. Idę na gęzisę. Na wyżną. Idę na głubych. Dawaj. Sam udjęłem pę. Sam udjęłem pę. Zjem pedwer zekta. Im blizom direktno. Guys, please. Two guys going A, three guys going B. I'm going K. Arleku spędę betu. Ale. A, dobra, nie. Bala, viste si hay alguien cerca de ahí, eh? Na atras. Da. They are A. Okay. I go. Long. Забелязва, мама. Аре някой я дойде, а? Ей. Стой танка, стой танка. What? Это у нас теперь с калашника, брат. Не, то я на луне ориентирую. То я на луне ориентирую. Только на страха. Я иду с Мардером, окей. Ты куда смели? Не, я смысле. А сынок? I'm going okay. Okay, we go long. Yes, you got six me long, but. As on the book. My pony. It is so long to catch it. Ubi he didn't. But it's a foot. It's a foot team and it has a skill of scapanacea. Включиш като бот. Аз го направя. Е. Тук има оръжие колкото искаш. Офесто. Има един танк. Дед правил. Найс. Къде го ли? Не знам. Къмпи долу впитах.
И ако заложи, тръгай към бек. Добре. Той е сега шамплент ни. Той АВП да знаеш. Сигурно ще такова на нас ще заложи. What? Добре. Сейфа. Земи Акато, Акато за тебе, за тебе, за тебе, за тебе. Нямаш. Взех АВП край. Ардай на бето, правили. Аре, ясно. Всички жит на бето. Не. Добре, този път сме пързвали добре. Ма, ботът. Не, нещо. На бето. Тук са, тук са, тук са, тук са, тук са. Браво. Бомбата, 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 бомбата. Видяха. В мъглявината. Добре. Стой така, стой така, просто към пизон. Сържа бил някой сега, само е мизли. Е, не може. И те си... Тръгнаха се. Ротейтват. Бомбата е тука? А, не, няма. Ми е там. Мене е спинолка. Ей, останет би, останет ли, и ей, и ей, и ей. А сега как ги греш ли с това човек? На шорта бе, хари. Я, гледам, гледам, какво ни казвам сега. Много му обият. Чак! Не, няма шанс. Ох, сега, за какво той е взял бота, този собак? Да. Той е севна просто. Где е фамас? Си го глежда. Фадер, какъв е тази шорти? Я бе, ти. Поне горе долу добре се справихме. Дай, дай да ръшим бето, искаш ли? Аз с теб бидам. Окей. Да. Или мидъл, мидъл да ръшнем да влев тунел. Не, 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 не. Okay. Добре, аре, аре. Не мам. Не е глоби, окей? Двама. Трима. Аз ги направих. Усетих. Ти. Мисля. Watch the bomb. Prova a ponermi di su base. Watch the bomb. Leggi bomba. Ok. Astragam di trust. Mi sa chat. Ah vai. Pitch. Dove è che stai mettendo tirando de bomba uno? Yeah, yes, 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 yes. Направи хейс. Добро. Това, на лоси го снимам. Окей. Да. Заслужавал съм Силвър двойка. Би. Аз ще имам лонг. Окей. Окей, аз ще имам на мидъл. Отмъстих. Мит, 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 мит. От тук е смит. Аз включих на бота. Сърце пуши. Е, не. Е, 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 е. Е, аз бях с... Макс, миската ме. Той не знае къде се намира човек, мишка. Нали. Не го лонг. Бай не е лонг, аз сега е... Уф. Добре. Добре, бе, пич. Абе, не го ли виждаш, майко, че се ме огли?
mueren, tío. За какво винаги трябва да се параме с такива хора? И за какво бе ейс, след направи. А да правим пак също тактика ги решим. Аре. Обаче този път такова. Чакай, смолкна. Няма може да е смолка, про не за това съм. Няма ли какво смолка? Аз го правя това смолка. То няма хора. Найс. Има трима са. Я взем бочето. Взех си бочето. Убих и един. Геш. Убих един, втория на минус 60. Аз убих двама с помпа, човек. Long, they are long. Ще вземе нещо по-хубаво лежи. Bad, we protect the bomb, okay. They are в множествено число, а той е реално един. Браво. Аз убих двама. Аз съм много. Браво, тук имам шанс да ги вземем, май. Имаме. Ако малко се постараем. Аре, дай гиришка ми пак в това. Аре. Аз имам 5. Да направя смолка. Няма без смолка, че това. Добре. Те няма тавете. Няма, да. Един. Да. Я взех бота. One tunnel. Окей. Трима тунел и аз ги убих. Бомбата е на ор. Взима си я. Аз съм най-добри. Изи гейм. Най-добри играш на CSGO. Браво, добре сме. Аз ми степвам. Аре, пачка. Аре. Е, този път сигурно няма дядна бе, ама давай. Поплаши ли се със топа? Аре, лоби, окей. Няма на бето, давай. Близи през тях на база да ги изгъбим. Има един афка между жълта. Аз ще го бях. Няма тафка. They are long. Добре, де. Почиме, бе. Не мога да се репортим. Бамо, бе. Давай. Добре, давай. Нимай. О, аз имам бот. С човек. Еми. Нямах шанс. Окей. Кочек са. Мой, по-ново. Айде. Ето лето не е ори. Сейф. What? No me lo creo ni yo ni que hayan librado. We go long. No, long. We go in. Оф, взех си пилишкия без да искам. Аре, ги ръшнем. Аз си взех пилишкия човек. Аз ги ръшна. Давай. What? Тос ма стипи. Бутът си е изимал аутслайпер. Ти го взимах. Абе, че нормален ли си, бе? Дай ми аутът снайпер, какво си? Аз спомням. Не бе се между другото, аз бе така. Ми какво правим така? И това беше са аутът снайпер. Ноу скоп! Он е извън. Да, на бето. Уиндоу. Не. Абе, пич, ти са забавени реакции ли си, бе? Това е много
Той е много дизайнер. Топ час и са забавени реакции. Ай, че не, но поне високо се представихме. Давай. Камо, камо, камо. Но представих се добре. А не се знае дали ще е последно. Не, не съм. Бото виж какво си взел, супер, ако време поне имаме резерва. Аз ще имам води. Агираш към танк. Аре, давай, да, я съм за тебе. Аре. Давай. Руш. Лик. А що не ги спрейндаме? DRB. Добре, nice. Добре, добре. Ротейтват. Бейте, бейте. Де ротейти, бейте. Maybe they rotate to A. Не, не, виж го това. То бе! Еба си пундира. Не го ли види, бе? Фок! Еми, окей, пичу и това беше. Дайте да видим, ще ми дропне ни поне нещо. Моля, ти искам ми дропне. Не. Ние бяхме първи, втори. Окей, пичуй, аз бях Криз Манкис, той беше с ТСБГ. И до скоро. Бъх. Бъх.